Делото стартира при затворени врата, въпреки широкия обществен интерес. Според държавното обвинение, освен липсата на екологична оценка, длъжностното лице не е изпълнило едно от основните задължения да публикува съобщение за разрешителното на интернет страницата на общината, както е по закон. Нито обявление, нито скриншот от страницата на община Созопол, от което да е видно, че това е сторено, поради което на жаргон мога да се изразя, че това решение е издадено на тъмно. Това е самостоятелно процесуално нарушение, което само ако то бъде установено, е основание да се обяви нищожност на цялото разрешение за строеж. Защитниците на общинското предприятие в Созопол и на фирмата изпълнител претендираха, че пропуски няма и документацията е изрядна. Няма, разбира се, извършени нарушения, а дори и да има такива, те не са от такова естество да доведат до обявяване на нищожност на разрешението за строеж. Те по-скоро биха могли да бъдат основания за неговата незаконосъобразност, срока за атакуване по тази линия е изтекал отдавна. Това, което мога да кажа за 22 години и адвокатски стаж е, че няма строителство в България, което бе с по-изрядна документация. По случая Алепо има образовано досъдебно производство заради сериозни нарушения в строителните книжа на Алепо Вилич и престъпление на длъжностно лице, издало разрешителното за строеж. По случая са назначени множество експертизи, които да докажат фактите по скандалния случай.